Здравейте! Разбрах, че се интересувате от финанси. И то не от какви да е финанси, а от финанси на фирмата. И то не е някаква теория пълна с формули и тежки определения, а работещи финанси на фирмата. Този курс ще се състои от няколко части, но в тази първа си част, която пък се състои от няколко клипа, ще разгледаме в детайли практическото приложение на отчета за приходи и разходи. Или по-точно как да четем отчета за приходи и разходи, какво той ни говори, какво той не ни говори, как да измъкнем информацията, която не е дадена на готово в отчета за приходи и разходи. Ще разберем как да изчислим себестойност на произведените стоки, себестойност на продадените стоки, как да намерим по няколко метода Cost of Goods Sold, или това е себестойност на продадените стоки, какви са различните нива на финансов резултат, брутна печалба, оперативна печалба, по какво тези различни нива на изчислена печалба се различават от счетоводната печалба, която ни показва отчета за приходите и разходите. Ще анализираме и приходната част. Ще разберем какви са променливите, които формират приходите, как да намериме тези променливи, как да ги сравним с същите променливи от предходни периоди, какво трябва да търсиме, за да извлечем повече информация за това къде се намира нашия бизнес, за да разберем по-точно къде искаме да отиде нашия бизнес, как да планираме тези следващи стъпки. Всичко това, което набързо споменах, както и други детайли и разни примерчета от моята практика, ще намерите в този курс. Със сигурност този курс ще бъде интересен за всички, които принципно проявяват интерес към финансите, но той ще бъде интересен и най-вече полезен за хора, които имат бизнес, за хора, които са собственици или управители на някакъв бизнес, за хора, които работят като менеджери в дадена компания, независимо дали те са менеджер продажби, менеджер снабдяване, покупки, дори човешки ресурси менеджер. Най-интересното на този курс е, отново повтарям, че той е изцяло практически насочен. Ще имаме конкретен модел, разработен в Excel, който ще разгледаме заедно и който модел аз след това ще ви изпратя на Excelски файл, за да можете да го използвате, за да можете да анализирате своя личен бизнес или бизнеса, в който работите. Всичко това ще ви доведе до състояние, в което спокойно ще гледате финансовите отчети. Спокойно ще знаете какво може да намерите в тях. Спокойно ще можете да разберете какво и как да извлечете информация, дори тя да не е видима в тях. И ще се отнасяте с разбиране. И най-вече отчетите ще станат част от вашата работа. Няма да гледате със страх или пък с неприязън, когато става дума за отчет за приходи и разходи, за печалби, за загуби. Ще се почувствате по-близки до финансовата част, до финансовия ритъм на вашата компания. Пожелавам ви успех. Сигурен съм, че курсът ще ви хареса.